времето сутрин с нас продължава сега с един разговор по повод новина, получена вчера и разпространена от Агенцията за регионално икономическо развитие Румяна Грозева, която е в студиото на предаването днес. Добър ден! Добър ден! Новината беше, че Стара Загора е отличена в класация на FDI Financial Times, издание на Financial Times, за това, че има съответно успех по отношение на инвестициите, на бързите. На ефективност на разходите. На ефективност, добре, на разходите. Има една малка корекция, че не сме победители, а сме в челната десетка. Като на първо място е Русе, доколкото виждам от поправената информация. А след това е Скопие, регион Тбилиси. Да, понеже класацията, да, класацията обхваща Европа като географско понятие, не като политическо. Да. Бургас е на четвърто място, значи втори български град, Пловдив, и ние сме всъщност от българските градове на четвърто място, доколкото точно виждам. Така. Да. На шесто място сме в тази челна десетка, е Стара Загора, след Русе, Бургас и Пловдив. Но изпреварва Варна и София. Но къде е София, да? София е на девета София позиция. София е на девета позиция. Варна е веднага след нас. Да. И какво още? Моравия. Силезия. Силезия виждам. Общо взето няма много разнообразие от към държави, да речем. Ами, има и предвид, че това са малките региони на Европа. Да, това е изискването всъщност. Да. Нека да кажем още да припомним всъщност какво представлява тази класация. Класацията обхваща, ще кажа за пореден път, но мисля, че е добре да го уточним, защото напоследък се, особено като започнем да говорим за Европа, се има предвид Европейски съюз, а не Европа като континент, нали, което понякога... А континента си се състои, нали? Не е само Европа. Абсолютно. Да. Така че да не забравяме географското понятие, да не се концентрираме само върху политическото. Първо, FDI, казано на чист български език, преки чуждестранни инвестиции, ако трябва да го разшифроваме за зрителите ни, прави тази класация за всеки един континент. Тази в случая е за Европа, като обхваща региони, градове и в зависимост от административното деление, защото ние имаме общини, но има държави, където има региони, има държави, където не са общини, а са някакъв вид местни общности. Много зависи, но еквивалента е българската община. Се старае да обхване всичките тези важни за развитието институции. Оттам нататък вече те се разделят в зависимост от броя на населението. Мисля, че би трябвало да бъде под 1,5 милиона. Какво беше изискването? Да, за нашата категория ние винаги сме белели в малките градове или в малките региони, просто защото мащаба ни е такъв и специално за регионите тавана е 1,5 милиона. Тоест, ние като община ли участваме или като... Ние представяме региона. Регион. Като цяло, но имаме възможност да представим и региона, и общината. Обикновено правим разреза. Какво е за региона, какво е за общината? Очевидно, като регион сме доста по-интересни, тъй като... Тук като регион ли сме на тази позиция? Какво като влиза регион. В този регион? Цялата област, Стара Загора. Това областта. Са един, да. Защото общини. Регион в България се разбира друго нещо. Той е район. Той е район. Между регион и район има очевидно огромна разлика. Да. Да. Така че, съгласно закона за регионално развитие, това, за което говориш в случая, е Югозападен район. Така, че... Да, но не е този район, а нашия областта. Става въпрос за областта. Така че ние сме представили в случая и област Стара Загора, и община Стара Загора. От гледна точка на чуждестранния инвеститор, общината е малко маличка. Не малка е. Не, че е назад, просто е по-малка. От друга страна, когато се представя тази информация, се ползва статистически данни. В България все още не се обработват толкова статистически данни, дори на ниво регион, да не говорим на ниво община. И когато трябва да попълниш цифричките и няма откъде да ги вземеш, дълбоко непрофесионално и подвеждащо е да се смучиш от пръстите, защото така мислиш, нали? Да. Така че малко... Би трябвало, за да е реномирано, трябва да има и източници, на абсолютно, които се позовавате с абсолютно. Тези цифри. Така че ние винаги можем, всъщност релевантните данни, които предоставяме са на ниво регион, даже не всички, но по-голямата част от тях. Кои са източниците? Националната статистика, да. Това е релевантният източник. Uh-huh. От ИСУН вземаме част от данните за изпълнени проекти по отношение на инфраструктурата, т.е. какви са били разходите и какво е било направено. То там е две ефективност. Всъщност, какви документи трябва да приложите, за да оценят? Не прилагаме точно документи. А по какво оценяват? Има въпросник, в който попълваме тази информация. Съответно,
взимайки от статистиката. Да, и от информационната система за управление и наблюдение на средствата от Европейския съюз. Тоест всичките тези средства, които страната ни, респективно региона ни получава, за да купим новите автобуси, за да направим градски център. Там влизат ли това изискване също? Тоест инвестициите от Европейския съюз влизат в... Да, всичко, което е инвестиция. Дали ще е национален, дали ще е местен, дали ще е европейски бюджет, всичко това се взема, защото... Тоест европейските проекти също се... Също. Да. Също, още повече, че за Европейския съюз една голяма част от инвестиционните разходи на регионите, на общините, всъщност идват през регионалната политика на Европейския съюз. И затова е стало много пъти дума, че ако ние ги извадим, нали, от това какво се случва, доста по-малко неща ще се умеем да направим, така че влизат определено. За мен е добре, че отново попадаме в тази класация. Също много се радвам, че българските градове стават все повече и региони, защото първият път, когато участвахме, това беше 2010 година, Стара Загора беше единствената. От участвалите? Да, по-скоро. От участвалите беше единствения български град, нали, което беше... гледаха ни малко интересно, когато се появихме, но пък ни бяха оцелили точно къде да ни класират, защото бяхме в едната класация при с водещ Бордо, т.е. един винарски регион, а във втората категория бяхме с водещ Бърно, т.е. един бирен. Тоест... Ако гледаме, нали, този тип инвестиции. Да. Така че хубаво е, много се радваме, се надявам българските градове и региони да се отворят все повече, защото може би видя, да кажем, за зрителите 505 са участващите локации, защото това включва и региони, и градове, и така наречените местни производствени консорциуми, това за което казах, че има различни видове деления. И от 505 регионите са 148, т.е. Стара Загора успява да се прибори... От 148 е на шеста позиция. Това е голям успех за Русе сега пък, нека да кажем нека, и за Русе. Нека, защото за мен, винаги когато говорим за развитие, аз гледам на България като на България. Не, че не си обичам града. Защото е хубаво да се развият повече от един град в Абсолютно, България. Абсолютно, защото да цялата картина. Да, виждаме какво се получава в момента по уста София Пловдив. Нали, просто се получава нещо, което е... много негативно от гледна точка на устойчивото развитие. Това е феномен, с който Европа се бори от, и не само Европа, и други градове се бори от години, т.е. тази свръхконцентрация около определени места и запустяването на другите региони. Русе, каквото и да си говорим, той има много предпоставки, защото има и воден транспорт. Нещо, от което Стара Загора, колкото и ние да си казваме, че сме естественото кръстовище, логистичен хъб и така нататък, което не, че не е така. Но ние разполагаме само с двата вида транспорт. Шосеен и железопътен. Да, имаме две летища наблизо, можем да кажем, че имаме и въздушен, но водният, който в много случаи е доста по-предпочитан, особено за по-големи товари, достъпа, който имаме до него е Бургас, основно, което не е... Има хора, които ще кажат, къде е Бургас, къде е Стара Загора. Това са нищожни километри от гледна точка на логистичните компании, които извършват тези превози. Защото при една нормална инфраструктура, такава вече се доизгражда, реновира, има предвид железопътната връзка с Стара Загора Бургас, няма никакъв проблем нещата да се случват и с воден транспорт. Да, с едно условие за нивото на развитие на БДЖ и на инфраструктурата с всичките проблеми и изоставане. Ами, аз се надявам наистина... Защото нивото на българските железници е не европейско, ами не знам... По-бордюрно. Нека да си го кажем едно към едно, но се обърна поглед и в тази посока. Даже в момента подготвяме едно кратко обзорно издание за регионалната политика, въздействието и в регион Стара Загора през този програмен период. И от всички проекти, които са изпълнени тази година, фокуса ни са местни власти, основно. От всички проекти, които сме разгледали, за които... Какво ще представлява това с местните власти? Ще има едно книжно издание и електронно, то ще бъде в двата варианта, в които ще представим определен брой проекти, които са изпълнени от местните власти в целия регион, финансирани не от програмата за развитие на селските райони, а от структурните и кохезионния фонд. Има разлика между двете. И сме се постарали общо взето да хванем тази многоликост на регионалната политика и как тя въздейства дори в малките общини. Вчера говорихме с братя Даскалови за техния проект, който те са изпълнили за детските градини. Като тук ще търсим, и то тук също в тази класация това е фокуса,
постигнатия резултат на фона на всички вложени средства. Тоест ти влагаш едни милиони, ама насреща какво получаваш като резултат, нали? Защото другото е едно пилеене, ако нямаш... Добре, нека да се върнем на това, всъщност на този фокус, което е най-важното. За какъв постигнат резултат сме отличени? За всичко това, което сме направили като инвестиции по отношение и на градска среда, и на бизнес инфраструктура. Тоест, и в Стара Загора, и в Казанлък, и в другите градове има доста инвестиции по отношение на градската среда. Има доста инвестиции. Това число влизат пътна инфраструктура, да, транспорт, тротуари, училища, да. Всичко това. Гледат се инвестициите и на самите частни компании. Тоест, това също го вземаме от статистиката, колко те са инвестирали в нови активи, било то... Колко са частните компании на територията на региона? Много. Над 500. Като тук влизат микро, малки, средни и големи. Всички? Да. Като имате предвид, че ние пренебрегваме понякога микро и малките предприятия, но всъщност аз не мога в момента да цитирам по памет какъв е техния принос в брутния вътрешен продукт на региона, но много добре знаем всички, че на тях се гледа като на гръбнака, на която и да е економика. Това е ясно. Въпросът е, че... Така че тук влизат и техните инвестиции. Много често малките и средните предприятия в момента се оплакват за това, че... Знаеш ли, са в по-затруднени условия не, и по-често фалират, изчезват от пазара. Аз искам да ти кажа, че за мен това в много голяма степен е начин на мислене и на гласи. Абсолютно твърдя го едно към едно. Включително начина, по който се настройваме да приемем дадена криза или не, няма значение дали тя е в регионален, национален, световен или фирмен мащаб. Всичко това е начин на мислене, на правилна преценка на ситуацията, на гъвкавост и на позициониране. Тоест условията ги изключваш, така ли? Не, не ги изключвам. По никакъв начин, но съм си свалила черните очила. Категорично. Нали, те ми вършат работа единствено само за по-силно слънце. Не си с розови? Не, не съм с розови. Очилата ми са, мисля, че в много голяма степен прозрачни. Защото това го наблюдаваме в работата си и с местните власти, и с бизнеса, и в работата на международните ни партньори, защото работейки с една голяма група от хора, които са от цяла Европа, не само Централна и Източна Европа, тук начинът на мислене в Централна и Източна Европа все още се променя много бавно, изключително. Нашите нагласи, не казвам, че това е нещо лошо. Какво разбираш под начин на мислене и го асоциираш черните очила, че сме песимисти, че... Да. Че кризата не превръщаме във възможност, това ли? В много голяма степен, да. Тоест, ние сме склонни да започнем да се вайкаме много бързо. Първата ни реакция е вайкане, оттам се стига до ни панически реакции. И вечното ни оправдание е, че няма достатъчно средства. Не говоря само за България, говоря за страните от Централна и Източна Европа. И това ми прави все по-силно впечатление. Тоест, при нас не тръгва първо мисълта как да приоритизираме, как да се структурираме работата, както в изкуството на войната се казва доктрината, а тръгваме оттам, ние нямаме пари, ние сме бедни край, ние нищо не можем да направим. С това Европа ще се остане на две скорости. Просто нашия начин... Другата скорост по друг начин ли? Абсолютно. Много така интересно. Така ли, ама там и други фактори влияят? Вили, според мен е крайно... Има предвид за начина на мислене. Да, и според мен е крайно време, макар че българската образователна система лека по лека се отваря в тази посока. Защото, например, в другите там, защото ние много са ми интересни все още частните предприемачи, като ми кажат Западна Европа, западните страни. Нали, това деление изток-запад, то скоро няма да бъде преодоляно. Но, примерно, когато работим с тях, ние виждаме, че те имат предприемачество още в началния курс. И когато говоря за предприемачество, ние не говорим с това децата да правят и не строги бизнес планове и така нататък и така нататък. Те се учат на друг начин на мислене, на друг начин на подход. Да, но да е така. Докато при нас ние все още търсим удобните деца. Тоест, слагаш табуретките една до друга, те са еднакви, подредени, всичко е окей, да, послушнички. Да, стигаме до образователната система. Винаги ще стигаме до нея. Ясно, естествено. И оттам нататък и всичко останало. Аз се възхищавам на начина, по който работят децата. В тази класация, например, през миналия път, когато спечелихме 2018-2019, с общината решихме и позиционирахме Стара Загора в самото издание. Имаше статия.
за града, за региона, за възможностите и така нататък. Започнахме едни много конструктивни разговори с самия екип на изданието и спряхме до там. Защо? Много са обстоятелствата, но спряхме до там, поради една или друга причина. А какво трябваше да направите според това? Трябваше да продължим да работим. Гледам какво правят колегите от регион Луч, да речем. Луч е в Полша. С Луч работим по няколко проекта заедно. Те са воеводство Луч. Нали? Те продължиха и работят доста усилено с тях. В момента Луч успяха да привлекат една немалка инвестиция за електромобили, за завод. Включително изграждане на зарядни станции от самия инвеститор в града. Луч е... Скоро четох, че нещо такова ще се прави в Стара Загора, за ще се изработват станции, да, за една много известна... Да, мисля, че... Или, добре, да считаме, или че голяма няма компания, да го, но, да го считат за реклама. Да. Не е реклама, той излезе насякъде в медиите, така че показателно е, хубаво е, че... Печатните, да, но ние тук сме под друг, под друг регулат. Извинявам се, моя грешка, но въпросът е, че очевидно частните компании се ориентират доста по-бързо, докато на регионално ниво някак си, затова казвам, че е начин на мислене. Да, струва някакви пари, за да работиш с тези хора. Т.е. те си имат комисионни, но те си имат и опит. Нали така? Навсякъде, където тръгваш да работиш, е нормално. Отиваш на лекар, плащаш му, защото той знае, предполага се, че знае, и те лекува. Така че това е нещо, което... Добре, сега как ще продължите с този актив? Новината все още е много нова. Не сме имали време да го обсъдим. Но на мен много ми се иска, защото това е пето поредно признание. Тоест, от 2010-та агенцията във всяка една класация получава покана. Тоест, ние не влизаме на един сайт, където решаваме, че ще опитаме. Ние получаваме покана да представим града и региона. Което означава, че по някакъв начин в очите на тези хора вече сме изградили и авторитет, и образ на надежден... Познават ви най-малко. Да, и познават и региона покрай нас, така или иначе. И на мен ми се иска наистина, когато пет поредни пъти в една класация печелиш, влизаш в челна десятка и веднъж и оглавяваш дори, това да се използва от гледна точка на и териториалния, и регионалния маркетинг. Ние, ето това е начинът ни на мислене. Да, точно това е въпроса. И какво като сме сред първите 10? Какво следва от това за региона? Ама ти може да си номер едно и пак да не се умееш да го опознаеш. Да, въпросът е от тук нататък какво топкате в нас, местните власти. В нас, във всички, които имаме отношение към развитието. Да, защото ти си на пазара, града и региона са на един пазар, както фирмите са на един пазар с техните продукти. Ние в момента сме в конкуренция пряка с не само тези региони, които са участвали в тези класации. Знаеш, че се правят и много изложения на инвестиционни имоти. Uh-huh. Всъщност, винаги церемониите по награждаването на отличените в тази класация съвпада с едно от най-големите инвестиционни изложения в Европа. И то се провежда в фестивалния дворец в Кан, където се провежда един друг фестивал. И гледаш как сега ние по никакъв начин не можем да се сравняваме с Краснодар или с някой друг такъв регион, защото всяка година има един генерален спонсор, който е навсякъде. Но, примерно, ако се позиционираме като страна, като цяло, а не като Стара Загора или Русе или Бургас, т.е. ако България реши да се позиционира както участва в международни туристически изложения с общ щанд, това е установена практика, ако в случая на базата тук имаме 5-6 български града, всъщност големите български градове и региони са включени в тази класация. Ако, примерно, решим и излезем като един... Кои сте вие, които ще решите? Кой трябва да го реши това и да го организира? Всички заинтересовани страни, т.е. местните власти, според мен, които са двигателите в тези региони, защото каквото и да си говорим в Пловдив, тук пак говорим за регион Пловдив, не говорим за град или община Пловдив. Ако регион Пловдив, регион Русе, Варна, Бургас, София, движени от големите общини в техните региони, защото Стара Загора движи и Казанлък в случая, но ние сме изключение, че имаме два големи града. В Пловдив знаем кой е двигателя, в Бургас знаем, във Варна знаем. Тоест, ако тези местни власти заявят пред министъра на икономиката,
че искат за следващото изложение, което е след 2 години, то не е чак толкова далечно. При една добра координирана подготовка може да се излезе с един наистина хубав национален щанд, с едни наистина хубави инвестиционни имоти, като например индустриалните зони, които се правят в партньорство между общините и национална компания, индустриални зони. Тази на Стара Загора е създадена по същия начин. Такава е на път да бъде създадена и в Казанлък. Такава има и в Бургас. И в Пловдив. Пловдив е частна. Частна ли е, да? Да, там е 100% частна, но примерно... Но добре се развива. Защото е частна. Отличниците ще ги... Какво сега ти ще разкажа? Си хвърляш, слагаш си черна точка? А, не, не, не. Добре се развиваш, защото е частна. Да, и ще Ерго, нашите няма да се развива добре, те защото не е частна. Те не се съобразяват с закон за обществените поръчки. А това е проблема. Тук, дори да решиш един кламер да си купиш... Е, кламер няма да е, но... Имам предвид... Да, ако примерно... Говорим за след 2 години, за участие да, след 2 години. Но времето ще ни бъде достатъчно, защото то не става ей така. Да, и въпрос е какво предлагате на това изложение също. Именно, това трябва много внимателно да се анализира. Българската държава каква роля? Ще плати щанда. Ще плати щанда, защото да. тези площи, като навсякъде се плащат. Те не се дават безплатно и може да излезе с една... И какво ще предложите съответно на това най-голямо изложение в храм? Именно. Това е... Това е всъщност големия проблем. Това е големия въпрос, защото това, което аз съм виждала, аз съм имала... Сега не мога да кажа дали удоволствието, възможността, за което съм благодарна, да присъствам на 3 такива церемонии и да видя всъщност какво се случва по време на тези церемонии и да хвърля така... понеже дори и входа в изложението е платен, т.е. не можеш да влезеш тук така да разгледаш, защото не се продават пасти и напитки. Какво се позиционира като проекти, които търсят инвеститори? Включително има такива на публично-частни партньорства. Т.е. Чисто хипотетично община Стара Загора иска да построи заветното летище, да речем. За него се хващам. Има един частен инвеститор, но така или иначе средствата не достигат. Има предпроектно проучване, има някакви предварителни сметки, има някакъв визуализиран проект. Търси се още един поне инвеститор, с който да се реализира тази инвестиция. И съответното публично-частно партньорство се явява с този проект. Търси си инвеститори. На това изложение може, би могло да се намери такъв точно, точно, сключват се сделки, да. Позиционират се. Всъщност това е един панаир на недвижими... България участвала ли е някога? Мисля, че не. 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 Не, но прави го Румъния, прави го Турция, прави го Сърбия. Тоест, ако ние наистина, и тук аз не мога да упреквам или да кажа, ние си пишем черна точка от индустриалната зона, защото на практика ние сме поставени в една конкуренция с градове, страни, региони, които са осъзнали необходимостта от активен регионален и териториален маркетинг, имат бюджети за това и нещата се случват. Докато ние имаме Българска агенция за инвестиции, не искам да кажа нищо лошо за колегите, но ние сме по-скоро в някаква степен пасивни или поне не толкова активни, колкото... Ние имате предвид? България. България. Колкото е добре да бъдем, за да можем да излезем наистина на един такъв много конкурентен пазар. Да, въпрос е какво ще предложим. Ти се очудваш за Тбилиси. Грузия се развива... Не се очудвам, просто изненадвам се, защото аз съм била в Тбилиси няколко пъти. Познавам Грузия. Знам в момента за подема, който съществува в Грузия. Знам и за проектите, които съществява европейски, не само европейски. Та, интересно е един почти така затихващ град преди войната. Целенасочената работа води до това. Изключително голям успех, да. Затова така реагирах. Да. Да, и аз много се радвам, когато... Въпросът е ние какво ще направим следващите 2 години, какво ще покажем. За... Няма да е летище, очевидно. Не. Това беше да. Не един, точно шега, но един пример, който мога да дам. Примерно на по-миналото, което беше 2016-2017, Букурещ се бяха явили за голям спортен и фестивален комплекс, всъщност. Нещо, което е в сферата на не точно на производство на услугите и привличането на туристи, защото когато имаш едно такова съоръжение, ти вече ставаш локация и за спортни събития, и за... И за туризъм и въобще. И за конферентни събития. Конгресният туризъм не е никак за пренебрегване като локации, напротив, той води така добре платежоспособни посетители. Така че въпрос е да се тръгне в тази посока. Аз мисля даже, че нямаме време. И аз така мисля, но... Тези 2 години са малко.
Много зависи как ще се работи, много зависи ще се приеме ли идеята. Аз си мисля, че така в този разговор с тебе ми дойде на ум, че бих могла да го обсъдя с областния управител, с госпожа Микова, да изпратим такива писма до другите областни управители, съответно до големите градове в тези региони, за да излезе една обща инициатива. Се, да. И оттам нататък, да, защото включително онлайн изданието, те имат много активен сайт, Financial Times и специално това издание. Там нон-стоп излиза, в момента са се фокусирали в посока туризъм, има изключително интересни данни за това какви са били инвестициите в сферата на туризма през 2019-та. Посетителите, един такъв много добър профил, и ако това се използва активно, всъщност всички знаем информацията какво богатство е всъщност, какъв актив е, ние можем много да си помогнем. Добре. Така да приключим, награждаването отново е в, в Кан. Да. Ще присъства ли представител на местната власт? Най-вероятно да. Просто очаквам да има решение. Добре. Сега аз трябва да закрия, но ще направя един преход, защото ще останете с Румяна Грозева отново, но в случая в качеството си на водещ на предаването Европа директно. Не знам дали ще говориш днес. Днес има сесия в Страсбург и основният преговарящ за Европа ще даде някои основни насоки за това как започват преговорите с Великобритания и Брекзит. Днес сме решили да се насочим към една по-човечна тема, свързана с... Да оставим, казваш, тези преговори да... Да, мисля, че... Да се развият поне. Да, поне да се развият, защото нищо ново няма да можем да кажем за една седмица, но един от приоритетите на Европейската комисия в този програмен период е наистина много човешки. Не, че няма икономически измерения, но те са и в личен и в обществен план, борбата с рака. Това е един от топ приоритетите на комисията по отношение на инвестиции, много мерки, похвал, политики. Да. И това е всъщност водещата ни тема, ако мога така да кажа, днес, след което ще си говорим за една тема, която България подхвана по време на председателството си, разширяването към Западните Балкани на Европейския съюз. Защото то също е важно. Първо, ако това започне да се случва като процес, това означава, че нашите съседи ще ни бъдат малко по-съседи, образно казано, т.е. всичките тези граници. Добре, не казвай всичко. Да. Да оставим. Но това са темите. За предаването, което започва след минутка, аз разделям с вас пожелания за успешен ден.